един продукт за IBM, който се нарича Tivoli Directory Integrator или за по-кратко TDI. За целта ще използвам една специална карта, ASOCUPA, която на много от вас сигурно изглежда съвсем обикновена, но тя може да бъде използвана като шаблон за направата на коя да е друга карта. И нямам предвид някоя от останалите 51 в тестето, а нещо съвсем друго. Единственото, което трябва да направим, е да изтрием старата информация и да принтираме новата. По този начин се получава нещо съвсем различно. Тази карта дори има, макар и малки, магически способности. Тя може да смени цвета на своя гръб. Освен това, когато я върна обратно в тестето, тя може без моя помощ да излезе от него. Но както се казва, това не е всичко. Тя може да отговаря на някои простички въпроси. Например, когато я питам, кой те създаде, аз или публика, тя без проблеми знае отговора на този въпрос. Но сигурно вече доста хора ми нямат доверие и си мислят, че аз правя нещо с ръцете. Затова смятам да пъсна картата вътре и да оставя тестето на масата. Тя с същата такава лекота ще успее да излезе от него. Това беше фокусът за този брой. Дано да ви е харесал. Искам да пожелая успехи на екипът на TDI и също така един страхотен месец на всички колеги, както в личен, така и в професионален план. И като за последно, да не забравят следващия месец отново да си пуснат колонката на Slack.